18% сиво за мен е вълнуваща история, едно пътуване, голямо пътуване на много нива. 18% сиво е филм, в който мисля, че има какво да се види. Има герои от много държави, от много страни и едно от най-хубавите неща е, че цялата история е разказана. Мисля, че става въпрос за теми, които вълнуват целия свят, теми, които вълнуват много хора конкретно, но тя е разказана чрез историята на двама българи в Лондон. 18% сиво, според мен, разказва за тези 82%, които не са сиво. Първо предизвикателство, има може би нещо хазартно в това нещо. Ние винаги се хвърлим в проекти, които са трудни и на мен ми харесва да е трудно. Мисля си, че когато няма трудности и някакси, може би на мен поне не ми стига лично за мен импулса, но така или иначе един проект тръгва в един момент някакси. Винаги има фази, в които се развива, в които се изчаква. Отговорността е голяма към известен роман и това е бестселър в България голям, защото той вече има почитатели, има хора, които са ставили определено мнение, които създават, които очакват от филма, може би, определени неща. Но аз мисля, че ние така малко пренесохме романа на друг континент, от Америка в Европа. Също така искахме да бъде много актуален и съвременен за съвременните хора сега и за Европа сега. Захари, говори с мен, не изчезвай пак. Побъди ми се, моля те. Аз мисля, че като си режисьор от България, каквото си режисьор навсякъде по света, всеки се бори, всеки тича с няколко проекта при продуценти и търси продуцент, търси финансиране за неговия проект. Нещо, което е трудно за всички хора по света. Има много хиляди проекти, които никога не стигат до снимки. Тук понякога е малко по-трудно, защото изобщо цялата система на свободно, няма как да не, пазарно кино е влязло доста по-късно в България. Разбира се, всичко това се подкрепя както в цяла Европа и Канада от национални филмови фондове. Цяла Европа работи на този принцип. И не мога да кажа, че има някакви страшни по-различни трудности. Единственото, което е, смятам, че трябва да има повече възможности финансови, за да могат много повече хора да снимат и да работят, а има такива хора с добри проекти, за да може да има среда. И за мен това е най-важното. Тази среда е много тясна в България все още. Много малка. Нищо по-различно от това да си продуцент на всякъде в света. Трудно е, наистина, Виктор е прав. Процентно, но това не е някаква новина. Целият бюджет за култура в България процентно е в пъти по-нисък от стандарта за европейските държави, да не кажем даже в световен мащаб сме с един от най-низките такива, или поне в цивилизованите държави, които се определят като такива. Винаги така се навежда на мисълта, като някой каже, едно време какви хубави български филми имаше. Имаше, да, от 50 филма на година или от 40, айде средно статистически. Разбира се, че има два, които стават. Ние за последните... Колко години минаха от прехода? 30. Имаше поне 20 години от тях, които средно произвеждахме филми и половина на година искаме той да става. Няма как. Така че трябва да се произвежда много повече. Това е основната разлика между да кажем, между България и другите европейски държави. Е малкият брой произведени филми, което е свързано, разбира се, с финансирането. Иначе от там нататък няма разлика. Слава Богу, развива се в положителна посока, но по-скоро бих казал, че все още догонваме където бяхме, а не да се развиваме от където сме били преди 30 години. Все още се връщаме към нивото на брой филми и на качество спрямо света. Имаше една огромна дупка в българското кино, тези 30, това бяха според мен за мен първите 20 години на този преход. Това е твърде много време.
в която не става просто само за финансиране и за пари, но да, когато се произвеждат по 2-3-4 филма на година, това разбираме, че тотално блокиране изобщо на цял един такъв процес, и то предимно творчески, освен продукционен, защото представете си хората, които искат да правят филми, те знаят, че няма да могат да направят, че има желаещи, има автори, които могат да творят и да работят 20, 30, 40, 50, 100. Има финансиране за 2-3-4 филма, това беше първите години, наистина това е много жалко. И оттам нататък самото, чисто психологически в главите на моите колеги и продуценти, и режисьори, много бавно и много мъчно остана този преход, как можем да се изказваме много по-свободно, как да се адаптираме, как да правим копродукции, как да се отваряме повече към света, как да правим нашите филми говорещи и много по-гледаеми, дори да, да става въпрос за българската самобитност, как това може да, да излезе и да се отвори пазара, той да не е само в Източна Европа, да е по принцип навън. И мисля, че това най-вече се случва видимо последните няколко години. Но това е ужасно, ужасно дълъг период. Сериалите в световен мащаб се развиват все по-добре и те все повече могат да бъдат наричани кино. Казах световен мащаб, нали, с тази оговорка. И има наистина сериали, които по нищо не отстъпват на един филм, предназначен за кинодистрибуция. Платформица си платформи, по-лошото за мен е тази, как да кажа, това, което се случва с те наречените супергерои. Това пренасищане от подобни филми, които даже не бих нарекал филми. Нещо между електронна игра и... Абе, няма какво да си пестат думите. Изключително вредни, гадни филми, които не носят нищо добро на нашите деца, а са предназначени за тях. Това ме лично много ме тревожи. Аз си мисля, че това също са някакви процеси, през които света е преминавал, както в много други сфери. И се надявам, че доброто ще победи. В смисъл, доброто кино, което и се гледа, и ни казва, и ни променя, и ни показва, и ни учи на нещо, и ни кара емоционално да се вълнуваме. Това са всичките силни истории, които са били на 60-те, 70-те, 80-те години. Аз не мисля, че е въпрос само държавата да си променя мнението към българското кино. А това трябва да си го промени и българина като общо, т.е. всички ние. Мисля, че всеки българин трябва да разбере, че подобни лозунги от типа на киното да се издържа от пазара, тия кина, джичета, та, някакви хрантупници и така нататък. Това трябва да бъде промяно, че всъщност е в полза на народа и на хората и на нашите деца да има хубаво и качествено кино, което възпитава и да се разбере, че там първо работят страшно много хора. Това е един огромен сектор от много хора, които работят по един филм. В нашия филм, ако човек седнем да преброим всеки отделен индивид, който е работил, съответно бил заплатен и взел пари за този филм, това е силно 2000 човека. Така че това е всеки един филм на не толкова малка фабрика. Но най-вече това, че изключително важно филмите, които се създават, разбира се, има и такива, които трябва да бъдат просто за забавление, но в голямата си част това трябва да бъдат филми, които по някакъв начин възпитават или карат хората да се замислят над важни теми. Но пак, може би не отговорих много точно, държавата, тя е следствие на общата нагласа. Държавата трябва, според мен, т.е. държавата да разбира, че това е национално кино. Става въпрос за национална идентичност, за истории. Хубаво е българските деца, които израстват, да имат своите кумири, както си имали 70-те, 80-те години, своите актьори, които обичат, които искат да подражават, в които вярват. И това е нещо абсолютно нормално. Т.е. мисля, че трябва да се дава много повече възможност това да се случва реално. Само бих добавил, че това не се отнася в никакъв случай само за българското кино. Говорим въобще за всички изкуства, и изобразителни, и абсолютно всички изкуства трябва да бъдат подкрепени от държавата. Ние сме малка държава и да се иска да оцеляваме на тъй наречения пазарен принцип е безумно и безмислено. В смисъл, то няма как да се случи това нещо.
всички изкуства трябва да бъдат много по-силно подпомагани, промотирани, за да можем ние да оцелеем като нация.